Бокс, аз съм Маратонката и това е втори епизод от Minecraft Wood. Знам, че малко тъпо име избрах за поредицата, но това не е от огромно значение. Ако искате, мога да го смена. Така, значи днеска ще си направим ферма, защото тук няма почти никакви животни и трябва по някакъв начин да се изхраним. Защото само с ябълки до никъде няма да стигнем. Е така. Днеска сигурно ще се качи първи епизод от ВИО, т.е. днеска много клипове качих и се надявам да ви харесат. И да, днеска пак ще ми е нужно дърво, за което пак съм някакси гузен. Дори не знам какво значи и го казвам, много съм тъп. Така, и да, един сид. Силно 10-15 сида. Може да си направим... Не, няма сме... Каква чудесна идея ми дойде. Ще бъде във водата. И без това е нещо като натурален напоителник. Натурално напояване. Не така да го кажа. Натурално напояване. Да, пък ще ги засявам тия шилни саплинги. Колко имам? Мали. Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп. Ай, стига. И много е. Наистина много. И тук няма никаква трева. Стига е, майка ти. Добре, безспособни, спокойно. Обаче ще ми трябва дърво. И то много. Защото имам една идея за ферма, която може много да ви хареса. Ще видите след малко. Днешния епизод това ще е. Следващия епизод мисля някаква миничка да ходим. Джиджи-биджи. Такива глупости. Ще събера още мъничко и това ще е за сега. Събирането на сид. Тук има доста. Фермата ще бъде закрита отстрани, но отгоре няма. What the fuck? Яко. Да, отстрани ще бъде, ама с луд, не с луден пленк, сами с луд. С луд. Тия шугаркейни... ще ги обера. Не, няма да ги обера. Мързи ме да ходя там. Тия колко са много, майко. Бах ти изводите. Мелък по-тъп. Това не знам даже какво е. Мамо викам октопод, защото малко прилича. Защо ти ми ги пусна по-рано, от когато мря? Бах ти бъга. Мазе бъга в Майнкрафт. Много е шибано. Бъговете в Майнкрафт много ме дразнят. Адски много, не мога да си представите колко. Бъга в Майнкрафт по-лошо и от всяка друга игра да е бъгала. Къде ми е къщата? Тук, ето я. Значи, тук ще бъде фермичката. Просто чудесно. Имаме адски много дърт, което е супер. И ми се заби една песничка в главата. Не бе, господи бе. Семите е така. И пак почвам. Стига е. С мишката. Че ми е много по-айляшко. Сега ще видите как яко ще я направим. 1, 2, 3, 4.
Мисля да е така с по 5 реда и да са 3. Тан-тан-тан, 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 та-да-да-да-дам, тан-тан-тан, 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 та-да-да-да-дам. Тан-тан-тан, тан-тан. Да, и слушам рап. За тия, които се чудят какво слушам. Не е само рап, да, ама слушам си. Рап си е много готина музика, въпреки че някои я мразят и аз не знам. Не знам защо. Значи, сега... Ей, тук сега, където се чудите какво ще има дърво. И то, нали, отдолу ще си има вода. Няма смисъл, така да показваме водата. Защото за мен това е грозно малко. А сега... 19. Няма да стигне, ама искаме и от такова дърво. Бе, къде да стигне? И тук ще имам вратичка, естествено. Вратичка, мъртичка, всякакви буклюци, моклюци. Ей, тъй искам да го направя, ама правя. Ама много дърво, мърво. Мишо... Мага! Митю пища. Не се ли стъмни? Той е нож, бе, ти тъп ли си? Айде, пускай ме да спи, бе. И келеш. Днешните хора не знаят дали е нощ или ден. Толкова са тъпи. Хитро, виждате ли какъв съм мозък? Направил съм сонети. Въй, искам да ми задавате въпроси, защото така, защото искам да ми задавате, неща да ми проварите поредицата. Ще ми задавате въпроси, чухте ли? Ще го напласкам. Възикам се. Не се възикам, задавайте ми въпроси, защото така. Защото ще го напласкам, ще дойда у вас, всичко ще направя, вече имам 18 години, мога да убия. Само дет нямам 13. Вижте ли къв съм голям? Добре, това беше шега. Това дърво много тъпо. Айде, чупи се. Брадвата ми отиде от тебе. Уй, бах ти кокошката, как заседна гличава кокошка. Земя! И снежен байом! Колко време го търся! Значи днес освен градинка ще правим и... Какво? Апдейт на къщата, защото намерих снежен байом, хора! Има други дървета. Осъзнайте се. Тъпили сте. Добре, това вече беше базик. Не беше, защото е яко. Виждате ли какво има? И аз не съм го видял. Аз тъп ли съм? Кажете ми, май съм много тъп. Майче съм адски тъпунгер, тъпир. Не. Току-що ми хрумна уникална идея. Уникална. Ще ми трябват лилийки. Давай лилията, бе, куче. Умивай за стайл. Мистер М1. Мистер М1. Мистер М ход да не се обижда. Не, бе, обиждай се, бе. Знаеш колко се зарадвам, бе. Само се обидиш и направо ще отворя компот. Поредицата Лут.
се надявам да ви е интересна и забавна и всякаква, защото мен лично света е странен и не съм виждал някой да снима на такъв странен свят. Затова ме подкрепете. Ако обичате, ме подкрепявайте. Омага, подкрепявайте. Не, ти фет ли си, как ще ги сложа там, бе? Омага, е. Ти тъп ли си или да, е? Май си много тъпа. 2, 3, 4, 5. Не, тук е. А, не, точно тук, да. И знаех си, че не си такъв тапак. Сега се лигавя адски много. За което ако на някой ме тъпо, се извинявам, но на някой не име. Така че на тия, които им е тъпо, да си гледат работата, защото ще кажа на батко да ви набие. И после ще кажа, че съм много силен и много голям и ще дойда от вас да те напраскам. Само трябва да ми кажеш къде живееш, келеш. Келеме тъпо. Ха-ха, то ми вика келеме. Ти Фред ли си сме да се заяждаш, бе? Фред ли си е? Ти май изобщо не си Фред. Вече почнах наистина много да се лигавя, за което много се извинявам. Голяма лигавня падна в този епизод. Ей така, още едно купче, пак няма ми стигне, а не, може и да ми стигне. Не, няма в никакъв случай. О, стига, и сега пък нямам и too many items. Сега нямам и too many items. Еми, няма да бъде довършено. Защото ме мързи пак да хода за дърво. Ай, чупи се. Ома, Гари! И разгеле, пъй дърво, тъпо. Айде стига, айде качвай се, ти тъп ли си или да, е? Стоях там цял ден. Не, с толкова малко няма да се разберем. Явно ще е още едно дърво се сече, ма ще е да направим брадва. Защото вече му подлудява, ей, пучко. It's me, bitches. Ей, там има една-две. И тях ще ги отсечем. Гледайте какви са наблизо. Наблизо. Близо Viper Power. Fiber. 2, айде. Че може пак нещо да се обърка и тогава вече, ако пак не ми стигне сега, направо се отказвам. Тъпата гърдинка. Ще ми се опорства тя. Амаха. Най-после разгиле. Вижте колко готино става. И така още по-яко. Дин-диди-дин-диди, дин-дин-дин-диди-дин-диди. Ей така, супер, а? Нали? Хипер готино. Хипер газарско. Така, сега. Пак. Това го преработвам, защото не ми трябва такова. И сега правя онова там. Тъпото. Мотика ли? Как бе? Много ме е бе, как се казва. Представете ли си някой огромен тапак
Да си направи такова диамантено. Вместо да си направи кирка, меч, някакви такива по-важни, той да си направи такова. Той ще е някакъв дет не е фет. Гледай какво правя. Но сега идва моята идея, която забравих да направя. Ей така, така. Защо тук водата е повече? Мали ги сега. Са копаем. Еми явно тук ще я сложа, ама явно няма да ми се получи идеята. Това правим и така. Това просто изобщо не го забелязах. Е така. Пак става. После, ако намерим, ако си направим по-точно кофа. О, аз забравих сидовете, бе, но съм тъп. Значи, 1, 2, 3, така, така, така. Така, готово. Сега малко да си апдейтнем къщичката. Имаме черно! Ей! Ще направим пода с него. Чупи куче! Да, днеска много песнички са ми набили в главата. Това да е в черното, да ви призная, всички харесват бялото, това им е любимото. Мен пък черното повече ма кефи. Не мога да ви кажа защо. Не мога просто. Много ми е яко. Някакво айлашко. Абе, много бързо се стъмни. Или то е още светло. Много бързо е. Сигурно за бамбук ще я направим в следващия епизод. Или по-скоро захарната стика. Я да видя само как ще изглежда, защото ако не ми харесва. О, супер е. Идеално. Хрумна ми брилянтна идея, народе. Вижте. Тук защо е така? Ах ти. Стига бе, пак ли става тъмно, бе? Вижте каква ми е идеята, значи това също ще я да го щупя. И да, съм много идеен, креативен съм, всичко съм, направо съм и да, идеално става. Сега. Да, какво да ви кажа, не знам какво да кажа. Сега ще видите какво ми е хрумнало, защото вие май не разбрахте. Гота. Значи тук има 1, 2, 3. Уникална идея ми хрумна. Днешния епизод пак апдейт на къщата. Сори, ама като ми се апдейтва, ще апдейтвам. Вие май пак не разбрахте каква ми е идеята. Имам ли пръчки? Не.
Ще ми трябва още една брадва. Да, днешния епизод фермата, но не отделихме време за нея, но по-важна е къщата според мен. За така на първо време е доста по-важна. Вижте сега, е така на черта ще стане. Е много яко. Уникално. Сега само да отиваме за още. Пак трябва да ям. Много гладняваш, бе, човек. Гладнище. Сега сигурно повече ще почна да правя на този свят епизоди, а пък на другия маратон като Adventures по-рядко. Първо да направим примерно 5 епизода на това. И така. Да ви кажа, много това с бучетата на Майнкрафт много не ме кефи. Почти съм сигурен, че и вас много не ме кефи, защото вижте. Какво да видите и аз. Не разбрах за какво казах. О, там какъв як байом има. Тоест той снежния не е чак толкова як. Ма дърветата са мега готини. Ай, бе. Ай, стига толкова. Не, всъщност да усека още едно, защото всичко му остане. Да. Да си взема саплинги и да посада. И предишния епизод стана 30 минути. И моля, оценете ми труда. Конвертирах 30 минутен клип. Това е 2 часа конвертиране. 2 часа. За вас. 2 часа. Това е много. Поне според мен. Другите като правят 15 минутни епизоди, викат оценете ми труда, конвертирал съм 1 час. 1 час нищо не е, аз съм конвертирал 5 часа. Точно 5 часа, когато направих един клип час и половина с геймплей BGG. 1 час и половина клип. И да, 5 часа. Ако не е повече. Затова просто... Затова няма какво да ви говоря. Опа, хайде. Тичкай. Не тичай бързо, че ще умеш. И тая храна, бе, как ще оцелеем тук с тая тъпа храна? Тъпа храна. Тъпа. Ей, сега вече му иба майката. Базикам се. А може би не. Но сега... Не трябваше така да го правя. Така е по-грозно. Не исках така да става. Значи. Не.
И вече втори епизод, а ние не сме намерили Кол. Което е малко притеснително. Не може да не си признаете, че наистина е така, но не се отчаиваме, ние тук сме си на свето, имаме си легло, имаме си всичко. Така че ще се справим в трудния свят на Майнкрафт. Ето. Уникално. Сигурно днеска повтарям за 10 път тази дума, но наистина стана много красиво. Така. Ся. Ей той. Ей тъй. Тавана мисля да си остави така. Да си остане така. Не знам. Така. Или пък да бъде целият черен. Не, така ми харесва. Да. Сега можем да довършим това. Обаче ми трябва още от тия дървета. Сега не ми се занимава. Това беше от мен. Следващия епизод ще довършим и чао.